В студиото на Bloomberg в Лондон мой гост е негово превъзходителство, посланникът ни в Великобритания Константин Димитров. Добър ден. Добре дошли. Добър ден и на вашите зрители. Радвам се, че сте тук. Днес е ден на избори. Естествено, изборите, освен в България, са и за всички българи, които живеят по света. Специално в Великобритания. Каква организация прави посолството в Великобритания, свързана с тези парламентарни избори? В Великобритания ще има 11 секции, две от които в Лондон, 9 извън Лондон. А българските граждани в Обединеното кралство проявяват висок интерес към участието в изборите. Предварително бяха регистрирани около 3000 души. Колко, разбира се, ще отидат до урните в самия изборен ден, предстои да видим, когато завърши изборния процес. Колко хора са заети в организацията тази година за изборите като цяло? За тези цялата българска мисия в Лондон е заета с изборите, започвайки от посланника до последният член на нашия технически персонал, така да се каже, защото задачата е много отговорна. Изискванията са големи, а разбира се, ние по никакъв начин няма да се намесваме в работата на съответните избирателни комисии. Нашата роля е чисто технически и организационно. Това трябва да се знае, тъй като това се повелява и от българския закон. В кои други градове имаме секции? Освен в Лондон, споменахте, че имаме 11 секции. Разбира се, това е в Абердин, в Бирмингам, в Глазгол, в Единбург, в Колчестър. Две секции, както казах, в Лондон, Манчестър, Норич, Чатъм и Честър. Адресите на избирателните секции в градовете, които току-що споменах, са на сайта на българското посолство в Лондон, така че всички наши сънародници, които все още не са направили не са реализирали своето участие във вота, могат да направят това, ориентирайки се и чрез нашия сайт за мястото, където могат да гласуват, но само в тези градове, за които вече споменах. Много българи, по-голямата част от тях са студенти, които те първа ще гласуват или може би гласуват за първи път. Те се притесняват, че са изтървали може би нещо в процедурата при регистрирането им да гласуват тук. Може ли всеки, дори да не е предварително регистриран за гласуване, да влезе и да гласува? Може. Изискванията са много прости. Трябва да носи валидна българска лична карта или валиден български международен паспорт и, разбира се, вероятно да подпише декларация за това, че той или тя ще упражнят гласа си само там, където ще го упражнят и няма да съществуват опити за двойно гласуване на две места в Великобритания или теоретично на две места в две различни страни, където се провеждат българските парламентарни избори. Предполагам, не се очакват никакви проблеми при гласуването, никакви така... За сега нямаме индикации, но ние ще бъдем много концентрирани върху гарантирането на техническите условия за нормално провеждане на изборите. Оттам нататък, разбира се, отговорността се носи от съответните секционни избирателни комисии в тези 11 секции на територията на Великобритания. А в какви часови рамки са отворени секциите? Същите ли са както в България? Да, те са същите както в България, което дава възможност в един сравнително дълъг ден, какъвто е месец май във Великобритания, нашите сънародници, които имат желание да направят това, спокойно да реализират своето конституционно право. Благодаря ви за това интервю. И аз благодаря. Довиждане. Това беше негово превъзходителство, посланникът ни в Великобритания Константин Димитров от студиото на Bloomberg в Лондон.